Твой телефон къде е? Така? Сега. Знаеш колко мечта има, брат? Те така да бъда в някакъв оркестър и да свиря. На този инструмент. Сега ако почнам да бъда за 2 дена, брат, така се занимавам с нея и много хубаво да свиря. Такива хубави звуци мога да се карам ти. Да бе? Не, тя камерата не е. Няма да ме даде. Кое? Аз ще докарам моята, бе, брат. Не, Моля, Аре бе, пустете музика, кум. аз ще докарам моята. О, не е моят, не е на съпруга. Важно, то се Елено, после Елено. Те за нея, тя свидетел. Вода, ще да моля, брат. Аз докарам моята секо. Подарък, помолите. Аре, моля. Аре бе, греша бе. Агела как чила, как ерела. Решли, какво правиш сега? Дай се Е, почул съм на живо. Съм диджей, да, на живо. Айде, ма. Пия, да. Ай, тарабука. Твой телефон. Да, чакай. Ще